Здравейте, моето име е Иван Аков. Искам само днес да ви покажа една стандартна интериорна врата, която в Авсолит води под наименованието Aquline. Какво значи стандартна интериорна врата? В една стандартна интериорна врата касата играе две функции едновременно. От една страна тя е носеща за вратата, тя се запенва към стената, от другата страна изпълнява декоративна роля. Това, за разлика от блиндирани врати е S-Line, когато носещата каса е метална, а декоративната каса просто се захваща към металната каса. Другото, в тази врата стандартно пантите са захванати с винтове за дърво към касата и крилото. Крилото най-често е безфалцово, има уплътнение по трите страни на вратата. Това е една красива, нормална врата, наречена в Авсолит Aquline. Благодаря за вниманието.